скачат с екип, който са поне 7-8 пъти по-малко като бройка от екипите, които имат в другите компании. За бюджетите няма смисъл да ви говоря, че сигурно са стотици пъти по-големи техните. Само Dropbox са оценени на 10 милиарда, по същия начин Box на 2,4 милиарда направиха IPO. Ние скачваме срещу една сериозна конкуренция, обаче стъпваме на този пазар години след като те са направили неща, виждаме техните плюсове, минусите, слабите места на продукта и виждаме място, където да направим продукт, който да успее да отговори на изискванията на тази аудитория от хора, които имат нужда от този. Най-интересното другото е, че пазарът на Cloud Storage услугите е хванат с penetration, който е около 20%, който дава един огромен пазар от хора, които все още даже не знаят какво е Cloud услуга и не знаят, че съществува такава услуга, която да им свърши работа и да бъде полезна за тях. И това ни дава възможност да навлезем на пазар, без да имаме в началото директна битка с основните конкуренти. Тоест Dropbox са силни на техния си пазар, в Америка Box са по същия начин, но пазари като Европа, особено пазари emerging markets, както се водят, развиващи се пазари в Азия, Бразилия, Южна Америка, Турция, която тук е много близък съсед, са пазари, в които те не са толкова известни и нямат толкова голям пазарен дял и на нас ни дава възможност да се насочим маркетинг усилията и селс усилията на тези пазари и да успеем да вземем пазарен дял без преди да сме влезли в сериозна битка с тях. Продуктът ни е много по-добър от тях в много от нещата, други неща има да ги догонваме все още. Имаме уникални фичъри, имаме един екип от 42 гении в офиса, които правят всичко възможно да предоставим услуга, която да бъде конкурентна на тях. Първоначално кофаундърите, които са в компанията, изцяло с лични финанси. Миналата година затворихме Series A финансиране, първото ниво, което беше с привличане на $3 милиона инвестиции от private инвеститори. Тоест продуктът се развива добре, трачена като потребители, като резултати е достатъчно добър и сме достатъчно атрактивни за големи фондове и правят инвеститори, които желаят да се включат в продукта по един или друг начин. Не е фонд, а е private инвеститор. Това ни беше едно от решенията, които да вземем дали да работим с фонд или с private инвеститор, като и двата варианта си носят плюсове и минуси. Фонда идва с много ноу-хау, с много контакти, с много изградени процедури, но в същото време още самото начало поставя едни граници, хора в самата компания, борд. Стратегията на компанията не може да я променяш много лесно, длъжен си да се съобразяваш с тях. Докато правите инвеститора идва с по-малко допълнителни бенефити, но в същото време пак идва с контакти, но идва с свободата, която все още предоставя на компанията да може да направиш. Най-интересното беше, че голяма част от фондовете и частните инвеститори, с които водихме разговори, те ни апрочнаха нас, вместо ние тях. Точно, имайки предвид, че това е много конкурентен бизнес, играчите не са много на този пазар в клауд услугите, защото е много трудно за навлизане в този бизнес като цяло. Първо технологично и второ и като инвестиции, като ресурс. Малко са играчите и всеки, който успее да надскочи потребителите, примерно над 1 милион или 2 милиона, влиза в полезрението на компаниите, които са склонни да инвестират в подобна услуга. Защото има много малки играчи, които са много специализирани по отношение на клауд услугите, но те наистина не успяват да минат критичната маса от потребители, които да ги постави на световния пазар като услуга, която да бъде конкурентна. И още един въпрос, който имаме. Кое е важното и с което трябва да се занимава при израстването на една компания от стартъп към вече по-сериозна компания? Много са факторите, но в случая може би за да бъде максимално близко до това, което сте се събрали днес тук като идея, много важно да не загубите блясъка в очите на хората. Защото в началото всеки стартъп започва с един екип, който е под 10 души, много често даже под 5 души. Всичките тези хора идват в тази компания да работят или са част от него не заради финанси или заради нещо друго, а те са там заради предизвикателството, заради интересния продукт и това, което им дава като цяло пазара за напредък.
И в случая с разрастването започват процесите, при които изчистването на комуникацията вътре в компанията може да доведе до момента, в който хората вече да не са в стартъп мод, както ние го наричаме, а да минат в стандартното 9-6 работно време, да им изчезне блясъка в очите, да им изчезне амбицията и да станат едни обикновени служители, така да му. Това е нещото, което е най-опасно за една компания и би трябвало да положим максимално усилие да не се случи това.